И хора, зарежда ми. Както виждате, скрач. Ето скрача ми зареди. И хора, сега махаме това. Идваме при герои. Слизаме надолу. Сега ще ви покажа как да направим малка игра, която научих в училище. Ако не знаете, аз съм третокласник. Ето това. Взимаме. Избираме при Sky. Точно аз не си спомням много добре къде. На открито, да. Търсите и натискате Blue Sky. Слагаш го на платформата и взимаш. Ако си на телефон, трябва да вземеш това. Ако си на компютър, трябва да вземеш това. И добре, аз съм на телефон, тъй че ще взема тези 5 и почваме да правим кодовете за напреде и назаде. Значи, първо мисля, трябва да дойдем тук, вземаме X, слагаме, взимаме това, слагаме и това и виж, почна да върви, но няма анимацийка, тъй че взимаме това и го слагаме отдолу и виж, почна да върви. Взимаме пак такова, взимаме пак такова, взимаме 90 градуса, взимате пак това и виж, върви натам, но ние го искаме назаде. Тъй, че слагаме минус 10 и то върви като лунната походка. Ние не искаме да. Тъй, че идваме на 90 и бум. Слагаме също и това и сега бум. Назад. Ох. Забравих, че и тук трябва да сложи 90, само че нормално. И бум. Обръща се наляво надясно. И вече имаме Basics-та. Това съм го сгрешил. Значи идва това първо. А така. И сега за скачане идваме, взимаме две такива. Взимаме това и взимаме това и това. Значи това го оставяме на 10, това го изтриваме и слагаме минус 10. И виж, скача геройчето ни. И сега ще лети, като вземем това, слагаме същото, това го дигаме горе да ни е по-добре, така, това мисля, че по средата да скача. После ще ви покажа другия код, мисля, че трябваше да отиде, да, горе, идваме долу, взимаме UX и UX пак минус 10 и това сега отива надолу, може да скача и може да върви. Чай да ги подредя правилно. Вървим. Скачаме и летим. И сега идваме при герои. Може да вземете пеперуда, но аз предпочитам. Къде са ми скрачовете?
Скрач. Летящия скрач. И нали, той е твърде голям. Тъй, че махаме всичко. И правим 60, добре. 65. Слагаме го тук в ъгълчето. И взимаме така. Но ние го искаме се. Тъй, че взимаме това. Правим го на много 9, много девятки. Идваме при анимация, взимаме анимацията и то, виж, има анимацийка и сега слагаме това, идваме при него и бум, готова игра. Ела тук скрач. Ела тук. Играта ни е готова. Забавлявайте се, чао! Опа. Ако искате да ви покажа как се играе. Джъмп. Ела така. Искам да фана. Ей, фанал го. Скок. Вжу. Летим. Слизаме. Джъмп. И вървим наляво надясно. И това е. Чао! И тук, виж, голям екран, не може да се играе, защото не съм на компютър. Иначе яко е. Това го научих точно днеска. И това е от мене. Чао!